Точно, аз съм Варвен Дед от Teen Gamers Baby 2015. Тук с мен е Митака. Видяхте ли го като статуя? Оле, мале. Между другото, харесайте вчерашния ми клип. И както ви казах, според Християн Люковски, абонатите са пълен буклук. Вика, аз събирам абонати, като ги събира, ние ще дойде, ще ми даде 100 кента. И ще направя един клип да докана зрители, че не ги харесвам. Така ми каза той. Аре бе, Иллюминатор. Ето го моя режисьор. Преди малко го снимах. И Християн Люковски каза да ви покажа едно нещо от негово име. Това той ме накара да го покажа, каза, че ако не го покажа, ще ме уби. Ако ме гледаш, моля, че снима трипи. И така. Виж ли днес го снима въпрос по езиката? Ай, ся. Ай. И сега въпрос по езиката. И какво ще е то? Не. Какво си избираш? Така, зрителите, да там говорят на сега момичета, и ти ме предизвикаха да пъзнат по този пилон по два начина. Нека видим първия начин, най-просто. Така, дам и ги сюда, ето ми нас, и първия начин. Скейтборд! А втория начин е по-труден. Имах един въпрос. Какъв? Той беше... Обичаш ли някой? Да. Момичето се казва Кристиана, живее в Пърденет. Учи в училище въпроси, се цикира методи и... И тая информация ви стига. Така. Имаше едно предизвикателство. И това предизвикателство беше... Децимуна, прозорица. Но, да не съм чак толкова стъп, да го правя. Няма да го правя. Ай, какво ви правя, ще го направя. Йо, ужасно човек. И следващото предизвикателство беше да набера цвети и да го изям. Дай, аз искам. Аз мога. Дръжте. Би така ще го демонстрира. А, снимам към мен. Значи той го изяди без да го плюи. Нали? Да ще прави какво беше. Издям това листо. Казах ми, изяж го, иначе се лъбах. Е, аз ще го приема. И сега той ще го изде. Изядъл го. Да, сега вече го изяде. Да, човек, изядъл го. Така, имах един въпрос. Какъв? Въпросът беше... Имаш ли приятели или си някакъв тъп отчаян самот? Имам приятели. Единият е снимача, да те снима в момента. Другия Митко Серкиджиев от предишния клип на влог, по-точно на влог новини горини. И Стефан Георгиев, Християн Люковски, между другото все още, може би ще ми е приятел, може би. И... И той е гумнар. Ако гледаш това, това е поздрав от Teen Gamers Baby 2015. За тъй... Мяк! Това е... Мяк! Добре. Следващото предизвикателство беше да легна на тревата и да издържа 20 секунди без да издавам звук и да не дишам. Е, добре, ще го направя.
Айде, 2 секунди минаха. О, малко боли. Така. Имах и един въпрос. Това беше от Иван. Колко си тъп? Ако гледаш това, Иване, знам, че това си ти го беге. Си много прост, що ми задаш този тъп въпрос. Колко си тъп? Ебах ти. 0% тъп. И... питаха ме кога ще снимаме повече. Защо липсват някои клипове? Е, сега ще ви кажа. Тези клипове, които липсват, са на Християн Луковски, защото ние го изгонихме. Да, това е вярно. Имаше клипове на Hell Combat тъпи. Снимал на GTA 3 един епизод. Да, само се върчал с колата. Един и се е взривил колата. Не бе, изпълнен една мисия, са му дали 15 000. Ай, много малко е. Много малко ли? Той просто закара един човек от една пресечка до друга. Еми. И така, да сме точни. И сега. На. Така, той снима един епизод. Ми така му описа да снима втори. Той най-нагло влезе на своя канал. Ами така още спи. Да. Той най-нагло влезе на своя канал. Здравейте хора, това е 8 епизод. Не помня там кой е снимал Майнкрафт. Това е епизод. После снимал някакво как гриска от вафла. Да, после... супер тъпо. И после гренвер шикер. Тъпих се отбиване, тончо такова, показах го. И вътре да. Какво е имало. Кренвер шикер, И говориш само за кренвер шикер. Да, само това говориш. Защото само кренвер шикер не яде. Затова и... е толкова дебел. Този клип... свърши. Не. Този клипа на Християн с кренвер шикер му служи така. Да. Даже ако са се абонирали, се абонирайте от него. От абониране. Да, да. То така пише, като натиснеш абониране. Като го натиснеш абониране, пише да се от абонират. Да. Ти абонира ли се за него, бе? Не. Добре. Нищо съм се. Такова само, че шумсо сега след още малко и шумсо едно тако. Следващото предизвикателство беше. Какво беше? Ай, кажи де. Изплю и плюнка на ръката си и я избли. Не дъж малко. Нека... аз снимам. Почисти си ръката преди да хваниш пак камерата. Почисти си ръката преди пак да хваниш камерата, че телефона ми е нов. Добре. Добре. Няу! Добре, следващото предизвикателство беше отчупи от кераните на своята къста или една тухла. И ако имаш ето такава кора, например, те сме снимали една жълта такава. Вижте, направо яка кора. Късни някои парченци и го изяваш. Аз няма да го ям, а просто ще го дам. Достатъчно сядам от една буква. Я ще покажа да го издеш. Голема корема. Не е супер мъничко е. Това от керамата. Той го изяде само, че вече го изяде. Ето го. Да, ето го. И сега ще го изяде. Той го изяде вече. Ела. Сега ще ходим някъде, не знам къде. Марти, ходи някъде, но не знам къде. Къде ще ходи? О, до мивката. Вече разбрахме. И сега ще видите един лост, който е супер голям и е як. Да. И обичате ме, защото аз съм много добър. И ще правим много клипове такива. Всъщност ти може да направим още един с изгонването на Кристиан. Е, може да направим и един. Ето той го изяде и вече.
Повече няма да изпълнявам такова предизвикателство. Да, той го изяде вече. Това е твърд камък, бе, човек. Да, той, това е твърд камък. Да, и вижте, тук има някакъв човек вътре. В този бойлер. Или пък ви лъжи, не съм сигурен. И сега ще бъде много яко. Дай, дръж малко телефона. Добре, по-добре съм човек. Не трябва клипа да става много голям. Този клип е въпрос или предизвикателство, епизод 2. Приготви се за огън! Атака! Аз го изкарах камък иначе. Аз викам да скачваме нагоре. О, окей. Аре! Знаеш ли? И това е някаква дъска. Сега ще не се запомня. Хайде, Марти! Марти, ще го направи ли? Не съм сигурен. Да ми пръщя, да ми диша. Стига! Добре, имах един въпрос. Вижте, това е роза! Направо роза! Супер! И там има още две рози. Уе! Ама ги съзем. Аз съм пишния дърва. Не можеш! Спираме клипа. Няма да го снимаме. Има още... 3 минути стават 15. Окей. Следващия въпрос беше. Много деца ме питат, много хора ме питат този въпрос. Едно от тях се осмели да ме питат напълно. И втаряше и ме пита. Защо са преми? Е, това е... Аз не мога да ви отговоря на този въпрос. Нито аз, нито зрителите, нито моите приятели, не знаем. Нико! Пу! Това е някаква мистерия. Сега пък. Ще разгадаем някакво. Някой ден ще разгадаем, не се знаем. Следващото предизвикателство ще бе. Какво? Прави лицеви опори с дърво, но с една ръка. Готови? Давай. Едно. Пет! Две. И сега той прави лицеви опори. И ето. Това беше лесно. Да, това беше лесно. Следващото предизвикателство беше да метна това. То беше да се сложа едно парче от къщата тук, като броня. Ето, като за ръката броня, вижте. Видяхме вече, той си сложи броня като за ръката. Ето. Ето и това е каменно парче. И след предизвикателството беше времето така, обаче да ми... Да. Ето, и камъка падна. И това беше супер яко. Защото го фърли, нищо не удари. Това е хубавото. И сега снимаме розичката. Вижте я. Супер хубава и това другото. И сега клипа привършва. Да, и това.